Namaste, आप कैसे हैं? मेरा नाम लीना है and this was specially for my Indian friends who were my first supporters in this channel. Thank you very much. I really appreciate it. И поради тази причина първото ми видео ще бъде точно за Индия и по-скоро 10 неща, които научих за Индия и индийците от моите приятели. Неща, които на мен са ми били интересни да науча. Надявам се и на вас. Защото всички знаем за тяхната култура, културно наследство, религията. Има някои малки неща, които правят впечатление при контакта с тях. Първото такова нещо е, че те са големи традиционалисти. Спазват традициите и обичаите си, предават ги от поколение на поколение, учат от малки децата си за празниците, за традиционните хиндуистки истории, за техните богове, което честно казано ние тук малко сме позабравили, за съжаление. Старите традиции по празниците, това да умесиш хляб на конкретния ден, да раздадеш на съседите и така нататък. Там това се спазва, приготвят се конкретни ястия, правят се съответните ритуали и молитви, което на мен ми направи много добро впечатление. Второто нещо, техните ценности. Се вярват много в кармата, опитват се да се придържат към ценностите си основните, като вярност, любов, това да направиш добро на другия, защото когато ти правиш добро, това е добра карма за теб и това добро ще ти се върне, дали в този или в някой друг живот. Но се опитват. Разбира се, сега вече идва и новото поколение, което все повече започва да поддържава на западната култура. Част от нещата изпледняват, но все още традициите, ценностите, които се опитват да запазят, са твърдо присъстващи сред тях. Третото нещо, техните много близки и добри взаимоотношения с Русия и Израел. С Русия разбираемо е, всички знаем защо. Аз бях изненадана за Израел. Значи Израел са голяма подкрепа на Индия, съответно знак на благодарност. Индия прави същото с тях. Едно от нещата, които всъщност те се подкрепят. Израел е основен износител на оръжия за Индия, която модернизира през последните години, много е модернизирала армията си и основна част от оръжията идват от Израел. Но също така през последните години Индия разработила много оръжия, бойни машини. Относно Русия, руснаците са много заинтригувани от индийската култура. Много посещават Индия и има хора, които остават да живеят там, предпочитайки простотата на техния начин на живот. И под простота нямам предвид нищо лошо. За тези, които са посетили Индия, за голяма част от тях, тяхната култура остава интересна и много често можете да видите в TikTok, в Instagram, специално рускини, които са облечени в традиционните индийски облекла, в Индия са, с традиционните бижута и пеят традиционни индийски песни. Даже видях, че в Москва пък е имало като шествие на един голям индийски празник от руснаци, отново облечени в традиционни облекла.
Така че с тях това е много интересно. Има няколко града в Индия, където са се установили така общества от руснаци, които живеят там. Доколкото видях, между 5 и 15 хиляди руски граждани живеят в Русия или поне остават там да пребивават за по-продължителен период, ако не са трайно установени там. Следващото нещо... Голяма част от индийците не консумират месо и яйца. Не казвам всички, но една голяма част. Основно животинските продукти, които консумират, това са млечни продукти. Понеже като отидеш в индийски ресторант, има ястия с пилешко и ти оставаш впечатление, че това е нещо, нали, така от масовката, но не. Като цяло повечето не консумират месо. Дори да консумират месо, това е основно пилешко. Телешко не, свинско също не. Дори когато се пости, техните пости са по-различни, тогава се забранени дори консумацията на зеленчуци, плодове, сушени или пресни, ядки, млечни продукти, но не и зеленчуци. Това беше много интересно за мен, защото нашите пости са по-различни. Не може при техните пости да се консумира и зърнени храни, тестяно и така нататък. И във връзка с това, за индийската храна, аз лично много обичам да опитвам нови ястия и покрай тях показаха ми различни техни ястия от сладки до солени. Знаете ли, че имат около 30 до 40 начина за приготвяне на ориз по индийски рецепти в различните райони. Имат и едно сладко ястие, сега не мога да си спомня яденето, много прилича на нашата гриз халва и това е традиционно празнично ястие, много често го приготвят. Основно храната им е доста пикантна, така че не е за всеки и доста пържено също така. Доста. Нещо, което пропуснах да се спомена до сега. Индийците са големи патриоти. Значи няма да ги чуете да кажат нещо лошо за страната си. Напротив, само хубави неща за правителството, за страната, за начина си на живот, за културата си, за богатата си история, за храмовете си. Няма да ги чуете да кажат нещо лошо. Естествено, може и в техните глави да има нещо негативно, но когато говорят за страната си, говорят с гордост и обич за нея. Много се гордеят със своя министър-председател, който 2014 година е начало на страната. За тези 14 години успява да изведе страната от 64-то място в икономическо развитие до, мисля, 6-то. Съм много сигурна, нещо такова. Освен това, успява да се пребори с част от корупцията. Много обичат, само с хубави неща можете да чуете за него. Други интересен факт за Индия е, че голяма част от жените си остават вкъщи като домакини след брака, да се грижат за семейството, за децата. Друго интересно нещо е, че тъй като жените почти преди сватбата не работят, когато се оженят остават вкъщи, но тъй като не са работили преди това, а в традициите ме, че
разноските за сватбата в голяма част се поемат от булката и нейното семейство. Правителството е съставило такава програма. При раждане на момиче се открива банкова сметка, в която родителите внасят по тяхно усмотрение определена сума, на какъвто период те решат, до момента, в който момичето навърши определена възраст или дойде време за сватбата ѝ. Тогава правителството удвоява или утроява тази сума, която се е натрупала по банковата сметка. И това се прави единствено в помощ на момичетата, тъй като считат, че мъжете трябва да работят дори от ранна възраст и да изкарват достатъчно пари, за да могат да издържат семейството си и себе си преди сключването на брак. По принцип се счита, че не е необходимо жената да работи вече. Нали, ако мъжът не изкарва достатъчно средства, за да издържа семейството си, в такъв случай се налага и тя да работи. Или, разбира се, и в случаите, в които желая тя да има кариера. Нали. Говорим за, колкото си спомням, има статистика, че 64% от жените в Индия си остават си остават в къщи да се грижат за семейството си. И всъщност това, което ме направи впечатление, е, че част от грижата, която те полагат, е редовното готвене на пресни ястия. Това значи закуска, обяд и вечеря всеки ден, различно ястие, което, нали, в нашето ежедневие, ако жената не си е вкъщи, няма как да го направи. Друго нещо, отношенията на Индия с Пакистан. Само чуваме така периферно за този конфликт. Лично аз не се бях интересувала на какво се дължи. Всъщност се оказа, че след Втората световна война, Британската империя, която тогава е колонизирала Индия, решава да раздели страната на две страни, Индия и Пакистан, като Пакистан е създадена основно с идеята там да живее мюсюлманското население на Индия. Това води до голям трансфер на хора от едната страна в другата, на множество конфликти, които водят от своя страна до множество масови убийства. И този конфликт продължава и до днес. Това не означава, че изцяло мюсюлманското население от Индия се е изнесло в Пакистан. Напротив, в момента в Индия живеят около 200 милиона мюсюлмани, което я прави, мисля, втората страна в този район, в тази част на Азия с най-голямо мюсюлманско население след Пакистан. Като тук, нали, в принцип индийците се опитват да бъдат толерантни към всякакви религии. Както знаете, има и буддисти там, хиндуисти, има и християни също така. Но като цяло си поддържат основната религия хиндуизъм. Дори наскоро на 22 януари имаше голямо празненство за откриването на голям хиндуистки храм, името на техния бог храм, който е построен на мястото на мюсюлмански храм, но там историята е много дълга. Идва мюсюлмански владетел, който разрушава хиндуистския храм, построява ислямски храм. Дълги години се водили дебати дали не трябва да бъде възстановен предишния хиндуистски храм и накрая, след дълги години, правителството се решава на тази стъпка
Като тук трябва да се вземе предвид и факта, че всъщност този хиндуистки, той е огромен, ще направя видео и за него, ще допринесе за развитието на икономическия район, на района, в който е построен, тъй като той е бил така по-отдалечен и не е имало много сфери за развитие. Но в момента с построяването на този храм се очаква приток от туристи, като за следващата една година всички самолетни билети и билетите всякакъв друг вид транспорт, автобуси и влакове вече са изкупени, защото народа на Индия иска да посети този храм, а да не говорим и за туристическия поток, който се очаква. Така че тази стъпка на правителството до голяма степен е свързана и с икономически подбуди, не само с религиозен. Това е моето лично мнение. И нещо, което ще спомена, защото лично на мен ми направи впечатление, бюрокрацията в Индия. Все още административните процедури са доста бавни, тромави. И ние си мислим, че при нас е така, но при тях е вау! Като например едно бракоразводно дело, това да влезе в съда, разглеждането от съда и произнасянето от съда, може да отнеме период от 7 до 10 години. Така че, мисля, че в това отношение ние сме много улеснени тук. Или, например, за изваждането на международен паспорт, отиват в паспортната служба, подават само заявление. След това паспортната служба ги изпраща в местен пощенски клон. Там те си заплащат таксата, там се взима снимка за паспорта, необходимите данни. След това се прави проверка от полицията, дали този човек наистина е въвел коректни данни, прави се посещение на място и едва след това се взима решение дали да му се издаде международен паспорт. Тук отиваме, подаваме документите и вече всичко е окей. И след това те си получават паспорта по почтата. Не отива да си го вземат на място, а по почтата. Друг интересен факт, който така ми споменаха, е производството на COVID ваксини по време на пандемията. Те са дарили голяма част от ваксини за Южна Америка, за Австралия, Нова Зеландия. Към добре, произвели сте ги тези ваксини, ама е така да ги дарите как, правителството е решило да влага така пари и да ги подарява. Всъщност се оказа, че е имало дарителска кампания. Всеки индиец се може да дари каквато си сума прецени и набраните средства се използвали за производство на ваксини и мога да ви кажа, че дори най-бедните са се включили в тази кампания. Както казах, те вярват в кармата, в това, че да направиш добро, това добро ще ти се върне. И така направим впечатление, че чрез дарения е бил засилен процес на производство на ваксините и благодарение на това Индия е можела да дари толкова много ваксини. Надявам се, че ви е било интересно. Уверявам ви, че ни предстоят и още много по-интересни неща. Така че абонирайте се. Subscribe. Thank you.